Това са лудите години 93-94. Моя съпруг се беше впуснал в производствен бизнес. Нямаше поприще за музиката. Въобще в такива променливи времена. Ден след ден, време минава, спомени остават. Детството в младост изгрява, любовта запява. Тя е бурна, много красива, с кашлите жува покрива. Ех, любов, любов! Съпруга ми толкова широко се беше разпрострял и сееше земи по Северна България и ми се обажда по телефона при едно от пътуванията и казва: жена, всичко са украли и тук полет. Ужанали са преди мен. И ми обяснява как е седнал в едно поле празно и така си ближе раните. И аз му казвам: скъпи, прибирай се вкъщи, така е щастно, спари не се купува. В момента, в който ми каза Майя тая работа, това ме удари като, да се казва, като ток ме удари. И веднага, като се прибрах в Благоевград, ние започнахме да работим. Темата беше ясна, страданието беше ясно и страдано. И че човек най-хубаво да се прибере в къщи, там ще е щастлив, там ще е весел, там ще е очакван, там ще е всичко. И затова най-хубавото нещо в тая песен, щастието е като лястовица бяла. Литне ли, отлита то завинаги. Търсиш ли почест и слава, екстремеш човешки? Любовта тя не прощава, теж човешки грешки. Без любов света опустява, няма сила, няма наслада. Ех, любов, любов, любов. Аз се спомням, че тази песен я работех в болницата, когато лежах с моите перипетии преди да имам моите дечица. Имам една червена тетрадка, голяма, която си се пази всичките. Този албум, който излезе, Щастие споделен се купува. Целия там съм го работила като текстове, като творчество, нали, докато лежах в болницата. И така нещата се сляха, че и моето щастие беше толкова изстрадано, нали. И тая фраза някак си обедини и неговия труд в този момент, и моите преживявания. И така се роди песента. Всеки път, когато я слушам или когато я изпълнявам, аз се преживявам онези години, онези времена. Когато се родиха дъщерите ми, почти всеки журналист ме питаше: е, щастието с пари купува ли се или не? Просто с изключителни спомени е свързана песента. Нашето творчество, аз съм картинната, така да се изкажа. Всичко, което се ражда при него като музика, възбужда в мене картината. Аз поръчвам текста, ако не го поръчвам, го пиша сама, ако имам достатъчно думи да изкажа това, което чувствам. Работихме с Бела Епок. Бела Епок, Стоянчо. Стоян Радев, Борис Радев и Атанас Димитров, Наско Димитров. Това беше първата песен, която заснехме. Беше по мой сюжет. Аз имах на 100% визията какво трябва да е. Те имаха уникалното телевизионно виждане какво трябва да е и нещата се съчетаха уникално. Песента я снимахме в Благоевград, на предела, в Разлог. Въобще такива невероятни кадри има. От днешна гледна точка е уникално. Като кино, като картина, като замисъл, като песен, като послание. Въобще, абе, хубаво е като се обърнеш назад и видиш, че си създал нещо добро. Любовта запява. Тя е бурна, много красива, с бъркашлите жува покрива. Ех, любов, любов, любов. С тази песен участвахме в следващата година в фестивала в Монтрео. Единствената награда, която е получена, получена е като клип от Монтрео. За награди ние никога не сме се борили с Майя. Аз не виждам кариерата си да минава през конкурси и фестивали.
просто не ми е фестивално амплуато. А аз имам много такива вътре в България, нали, с журите, много така конфликтни ситуации съм имала, защото винаги са ме отричали, а пък аз съм се борила да защита интереса на публиката и така. Всъщност за мен най-голямата награда е любовта на публиката. Не е да спечеля, а не да спечеля някаква награда, някакво жури, да си я сложа в чекмеджето. Затова не присъстват фестивалите и конкурсите в нашия творчески живот. Моите песни винаги ги приема, като че ги слушава цял живот. И да изпея нова песен, публиката я приема, все едно я знае, все едно е нейната песен. Най-хубавото е, че освен е шлагер, приказката «Щастие с пари не се купува» влезе в обращение. Злободневно така. Да, да. В ежедневието на хората. Даже вкъщи, когато стане въпрос за фото и да било, това е домашна приказка. Немава е «Щастие с пари не се купува». Аз се радвам, че тя ще остане. Вечно ще остане, тя се доказа в времето. Ден след ден всичко минава, ниже се живота. Любовта вечно остава, тя е вечно жива. Прави луди, млади и стари, огън в сърцата им пари. Ех, любов, любов, любов. Публиката чака рожден ден, Кончеви Хургонче, публиката чака «Щастие с пари не се купува» и ако Майя не ги изпълни тези песни, каквото ще да прави, публиката си ги иска. За мен песента «Щастие с пари не се купува» е един успешен проект, изключително успешен. Едно мое откровение, насищане на преживявания. Сега, октомври месец, 18 октомври в НДК, ще участвам в концерта «Обича песен» и съм решила да изпея «Щастие с пари не се купува».